някой иска нещо елементарно като дъвка, получава дъпа и в 3 случая. Първо аз имам пари, ще си я купя. Второ някой се ще има дъвка и ще ми даде, защо не аз колко пъти съм давал като имам дъвки. Трети може би не сега, защото нямам пари, но когато имам пари първо ще си купя дъвки. Утре мама и тати ще ми дадат пари. Ще чакаш, търпението е приятел на човека. О, не получават дъвки тези от вас, които не са убедени, че заслужават. Не. 4 кой ще ми даде дъвка? Аз съм ухлято на класа. Когато няма самочувствие. 5 няма да се моля на никой, аз нямаше да има дам дъвки. Ако ми поискат, те не заслужават. Много е високо мерен. 6 един ден, ако случайно имам пари, ще си купя само за себе си. Егоист и живота ще е егоист с него. Тук-так. Ами сега няма време. Решението дойде, сега да отгаднеме кой с каква мисъл, какъви родители има. Първото семейство с определени доходи за всичко. Яко. Второто семейство с непостоянна работа. Третото семейство с прекалено много работа, защото са забравили да оставят пари. Четвъртото семейство, което се подиграва и не подкрепя детето си. Петото семейство, което го наказват сурово при извършена грешка. Шестото семейство, което не съществува и детето не чувства сигурност в стоящето. Няма сол. Заключение. Всеки е минавал през всичките периоди, понеже родителите ни са хора и грешат. Важното е да се променят на време, ако не, то ти знайки тези неща можеш, ако искаш да се промениш още сега. Но вместо дъвка ще заместиме с кола, къща, хотел, яхта, бизнес проект, нещо, което искате много силно. Точно така. ВВВ подсъзнанието. Цом. Олелеле, колко струваш, попита Мария. Иван мълчеше и я гледаше с недоумяващ поглед. Кажи ми каква е цената ти? Гласът на Мария кънтеше в тишината. Тя си бе спомнила за един предишен съвместен разговор с Иван, в който той се бе оплакал, че вечно няма пари, а толкова много иска да бъде финансово независим. Не знам, отвърна Иван, не знам каква е цената ми. Той стоеше с наведена глава, потънал в своето мълчание. Тогава как очакваш да получиш парите, за които копинееш, когато ти самият не осъзнаваш каква е цената ти? Отсече Мария, вие знаете ли каква е вашата цена? Рин, тири,